От вчера насам пият чиста вода, което е с най-добри показатели, съпоставено по национални и европейски изисквания, да бъдат спокойни от тук нататък, че водата им ще бъде една от най-добрите, които може да се пият в България. И това се дължи на 100% функциониращата пречиствателна станция за питейни води, която са на територията, на която се намираме днес. Това е плод на усилията на много екипи, на дълги години работа. И мога да кажа, че първата ми работа като министър беше да ускоря процеса по въвеждането в експлоатация. Защото тези тегоби, които всички граждани на Шумен през последните години, месеци и седмици изпитваха на гърба с тази мътилка, беше сложен край вече с това напълно функциониращо съоръжение, което за бъдеще ще доставя наистина абсолютно качествена вода във всяко едно домакинство, както за питейно-битови нужди, така и за прането, което те да не се притесняват гражданите на Шумен, че ще бъде окаляно. Това, което виждам тук зад мен, е остатъци от кълта и твърдите частици, които идват по водопреносната мрежа от езоер Тича насам. И съм уверен тук от служителите и на ВиК, и на пречиствателната станция, че тук качеството е може би по-добро от това, което потребяват жителите на столицата. Не, няма да се спира пречиствателна станция. Това ви казах, аз имах ангажимента да ускоря въвеждането в експлоатация. От няколко седмици работи по настройките, по по-добрата рецепта за реагенти, които се слагат вътре, и съответно процеса по утаяване на тези отпадъци, които до сега тровиха шуменци.